Здравейте, аз съм Апостол и сега правим едно пряко включване от края, където ще убием дракона! Любима вече, вземи чивмантите, нямаме ги, портала сега къде ще отидем. XP само за мен! Чивмантите не ги взех, защото бях взел да го бия. Той беше на малко живот. Много малко. И сега събираме, търсим чивмантите и направо свършвам клипа, да не стане много дълъг, пак да го качам 3 часа. Да, случвало ми се. Например, FIFA 3 часа го качах почти вече. Един ден. Сложил го през нощта. Сега качва. Къде са ми чивмантите? Чивманти. Тук съм сложил легла, за да мога да го убия, ма нещо не стана. Той ме вдигна във въздуха и ма събори на земята. Не го ли е срам тоя? Много съм щастлив. Сега дали на спална ще ме върне като вляза вътре или какво? Къде ми бяха? Знаеш ли какво? Така ще бъде. Като в... Извинете за това. Ако са го видели. Тоест, ако са го чули. Играе написва. Тук нещо странен звук стана. Играе написва, за да не надразнят ендермените. Давай, тече малко. Къде са те тъпи чивманти? Направих един клип как го бия, но нещо са провали. Провали са. Дами господа, буквално са провали. И ще скачам направо вече. Чакай, XP-то. XP само за мен. Драконовото яйце. Нямам кирка. Бедрок. Сега къде? Ето го. Сега. Да! Няма с какво да го копая, защото ме уби. Нещо по-кораво. Бе. Направо се спокъмно. Ще го сложа някъде да стои красивичко. Но къде съм сега с чивмантите? Чакай първо да го направя. Мале, аз съм много зле, само да ви казвам. Там където са чивмантите ми. Там има кирка. Беше близко, аз се ги спомням, бе. Там някъде умрях. И ще поровя още мъничко. Аз съм много зле, само да ви кажа. После ще потърся хубаво чивмантите и ще ги взема. Дами господа. Сега ако не знаете какво правя, ето така. С ръка. Да. И сега, ако видите какво ще стане... Разрушица! Да! Драконовото яйце. Да, поне така ще изляза. И... превъртях Майнкрафт. Да. И това беше клипа от мен. Това ми е другата броня, да ви кажа. И чао-чао!